ангажирани вас. С кмета и с... Как тя ще намеси, ако те ни отказват? Да. Ако ви отказват, се крият нещо или... Да. Искате среща, казвате, нали, че тук сме установили, че предложението е на ВиК оператора и че са възможни, нали, промени в предложението, които да доведат до промени в заповедта. И дали е готов шефа на ВиК да направи, нали, допълнителни проучвания, така че, както и в други язовири, да даде възможност зона 2 да не обзема цялата чашка на язовира. Правилно е да подписат заповеди, които въобще не са прочели. Те ми показва някакви... Как не разбира човек, нали тя ние вече говорим нашата цел. Казаха ви какъв е начинът за промяна сега, защото тя не може самоволно е така. Видяла се с нас, променила заповедта. И ако ви откаже среща, или ако не ви обърне внимание, или ако ви размотава, ще дойде пак в Шумен. Включително поискате среща и с кмета, поискате и с областния управител. Какво трябваше да подготвим? Документи там всичко, те ще ни напишат, че ни помогнат. Говорите ли с моите хора? И взимаха телефони, взимаха всичко, след като вие казахте, че ще помогнат. Те взимаха телефони. Но най-добре е, да. Значи моите хора ще помогнат, най-добре е да хванете там някой юридически грамотно. Няма ли някой? Ще намерим. Там вече. Но трябва да познаваш Манцерия. По-лесно е някой от местно ниво, който знае за какво става дума, кое къде е, какво пише, какво прави. Вие може да намерите такъв адвокат, ние ще се берем пари. Добре, а можете ли да ни помогнете? Искате да ви откарам до Шумен? Диляне, винаги като се обадеше тъй. Госпожо Нулова, а можем ли да видим коя фирма е направила проекта за... Това в крайна сметка... Не, на кого са поръчали? Са го правили вие, как сте са поръчали на фирма? Ако не ни обърнат внимание, последния път ще направим много сдружение, си вземем двама-трима адвокатчета и ще си ни дадат документите. Какво каза министрът? Сега се говори. Това, което ви каза и вътре, че ако направят предложение ВиК оператора, дали обосновано както се прави, ще се измени заповедта. Това, което казах на вас. Значи ще имаме пълните часове, трябва само обосновано. И то става дума не да пише някакви неща, които не са издържани технически, законово и прочее, просто да си свърши работата. Да направи замерване на пречиствателната способност, на другите характеристики на язовира. И в крайна сметка да предложи нещо, което да е добре и за чистотата на водата и за хората. Вие бяхте заета, когато с вашите сътрудници споделихме въпроса. Значи, сътрудникът, който беше на министъра, каза, че изкуствено поддържат високо ниво. Как излиза тогава с водно-електрическата централа?